Не човекът. Юли Тонкин. Това е моето 365-дневно предизвикателство. 365-дневно предизвикателство, в което давам на вас и на себе си по една бърза тактика за мотивация и успех. И днес е ден 136. Скритите ресурси. По време на лична консултация с един от клиентите ми си говорихме именно за скритите ресурси. Той каза, че живее под наем в Лозенец, София, плаща 700 лева на месец и е много доволен от квартирата си. Тъй като давам имоти под наем, веднага го бях сложил в графата перфектният наемател. Той беше млад, усмихнат, много подреден и внимателен, пазеше вещите си и беше точно от тези хора, които със сигурност много добре се грижат за жилището, в което живеят. Програмист, съосновател в компания с доста служители, има добри доходи на месец и е мъж на място. Не би излъгал или измамил никого. Казано накратко, перфектният наемател. Беше ми казал, че понякога предплаща наема си, за да не губи време. Съвършенният наемател, съвършенният скрит ресурс. Пуснах му небрежно идеята да говори с хазяйката си и да й каже, че апартаментът, в който живее, много му хареса, но са му предложили в съседния блок по-хубав апартамент на по-ниска цена и в момента се чуди какво да направи. Звъни, защото иска да е коректен и да предупреди, че е възможно в скоро време да се премести. На другия ден хазяйката му звъни, за да му съобщи, че е много доволна от него и ще намали наема му на 580 лева. Само за 3-минутен разговор той печели 120 лева на месец, което е 1440 лева на година. Кои са твоите скрити ресурси?